Уважаеми граждани, българската икономика е пред тотален колапс. Но не заради глобалните проблеми, а заради супер погрешна политика в последните 3 мандата. Какво правеха последните 3 правителства? Харчеха пари на заем. Готови пари, идващи или срещу продажба на предприятия, или под формата на заеми, или под формата на пасивни инвестиции. Тоест, на такива инвестиции, които служат за овладяване на нашия пазар, а не за производство на нещо за износ. Затъването в дългове е поголовно за цялото общество. Брутният външен дълг е вече над 30 милиарда евро. Само лихвите по него са над 3 милиарда евро годишно. Тези пари се плащат, независимо дали дългът е частен или държавен. Тези пари, за да ги платим, трябва да имаме чиста печалба от някъде в този размер, защото лихвата си е чист разход. Тоест, за да плащаме само лихвите по натрупаните заеми, е нужно икономиката ни като цяло да има поне 3 милиарда евро външно-търговски излишък. Тя не само, че го няма, но има и около 6 милиарда евро търговски дефицит. Тези две суми, лихвите и дефицитът, реално не се плащат и общо оформят натрупване на нов дълг в размер на 9 милиарда евро. Тази година точно това ще стане. Следващата отново и дори в по-големи размери. Теоретично, ако някой непрекъснато налива пари до безкрай, тази система може да работи. Но всяко подобно наливане рано или късно свършва. Глобалната криза допринася то да свърши по-бързо при нас. Но то тъй или иначе щеше да стане. Това щеше да се случи по линия на естествената невъзможност да се усвояват нови кредити. Това става, когато текущия доход на вземащия кредита започне да не стига за погасяване на вноските по него. Тогава нови кредити вече не се дават и длъжникът фалира. Точно това става в България като цяло. Икономиката ни изобщо няма ресурса да генерира такъв доход, че да изплаща взетите кредити. Така тя изпада в фалит. Формалните му проявления са много на брой дребни фалити на всеки, кой където е вземал някакви кредити. Той започва да закъсва, да закъснява, идват квестори, съдии, изпълнители и така нататък. Ситуацията допълнително се влошава от поведението на чуждите инвеститори, които в миналите години са наливали пари тук с цел печалба. Сега, когато виждат кризата, те се опитват да разпродават активите си и да изнасят парите в чужбина. Това е причината, например, за срива на фондовата борса, както и за пукването на имотния балон. Горещите пари, които напомпаха борсата в последните години, сега изтичат навън. Англичаните и фондовете, които купуваха имоти по 1000 евро на квадратен метър, сега разпродават и се изнасят. Това е допълнителен отрицателен поток на пари извън лихвите. Общият ефект от всичко случващо се ще е пълна декапитализация на икономиката. Тоест, ще намалеят парите в нея и ще е невъзможно да се получават вече досегашните доходи. Това ще доведе до невъзможност да се плащат кредитите и вероятно до банкови фалити на някои банки. Парите в банките принципно са обезпечени, но фондът за гарантиране на депозитите не е достатъчно голям, за да може да покрие разходите дори от фалита на една средно голяма банка, а е възможно да фалират и няколко големи. Парите в банките, както знаем, са собственост на вложителите им. Фалит на банка означава фалит на вложителите. Трябва да се знае, че в случая не е възможно решение в стил 1997 година, когато чрез печатане на пари бяха покрити всички дългове. Това е така, защото днес почти всички дългове са в евро или договорите съдържат опция за превалутиране при разплащане на валутния борд. Тоест, ако политиците решат да премахнат борда и да напечатат пари, това няма да промени нищо, защото банките ще искат парите си в евро. Това е една от причините, поради които валутният борд едва ли ще падне. Непоплатимостта на борда обаче не може да реши проблема с декапитализацията на икономиката и не може да предотврати фалитите. Така този път хората няма да изгубят парите си поради хиперинфлация, но ще загубят друго. Влоговете си фалирали банки, имотите си, които са ипотекирали, различни лизинги и така нататък. Тези загуби ще са огромни, защото почти всяка ипотека и всеки лизинг има значителна начална вноска, която е за сметка на купувача. Именно тя ще се загуби. До всичко това се стигна, защото последните 3 правителства избраха супер лесния модел на управление, при което държавата се финансира чрез затъване в дълг. Това стана, защото голяма част от взетите от частни субекти заеми финансираха търговски обороти, върху които държавата събираше данъци. Точно тези данъци пълнеха бюджета и оформяха излишъците. Ако се погледне структурата на приходите, ще се види, че те са основно от косвени данъци, т.е. от облагане на търговския оборот. Така държавата, насърчавайки затъването в дълг, си пълнеше бюджета и всички бяха доволни. Въпросът е, че този дълг трябва да се плаща. Кризата е неизбежна, освен
ако не дойде някой супер щедър батко, който да налива по няколко милиарда годишно, за да ни плаща дълговете. Тъй като по света до сега такива батковци не са се срещали, то проблемите тепърва предстоят. В очертаващата се ситуация Българската интернет партия дава следните препоръки към гражданите как да се подготвят за кризата. На първо място, дръжте спестяванията си във валута. Изберете влог в голяма чужда банка, част от голяма световна структура. Можете да ползвате също сейф или добре защитени жилища. Второ, избягвайте банки, зад които не стои никой, дори текущите им резултати да са добри. Счетоводно, всяка банка може да си изкара процъфтяваща, дори когато е фалирала. Трето, ако имате заеми, лизинги, ипотеки или нещо подобно, изплатете ги предсрочно. Стига да имате тази възможност. При кризата е възможно да пострадате дори да си плащате редовно вноските. Това е така, защото активите, които изплащате, реално не са ваша собственост, а на банката. И ако тя самата фалира, тогава вие може да ги загубите, защото съдии и изпълнители ще влязат и ще ги продадат публично, а няма да ги продадат на вас. Това е много важен риск. Няма да ги продадат на вас, ще ги продадат публично и вие имате сериозния риск да загубите нещо, което до голяма степен сте изплатили. Друг риск при заемите са възможностите по преценка на отсрещната страна да ви увеличат лихвите. Твърде възможно е това да стане с коректните платци, по добре познатия стар обичай да издоим редовно плащащите, за да компенсираме загубите от нередовно плащащите. Четвърто, ако имате активи, които смятате да продавате, или ги продайте сега и бързо, или изчакайте кризата да мине. Не продавайте в рамките на криза, защото тогава цените са най-ниски. Пето, следете новините от чужбина за финансовото състояние на банките майки на вашата банка. В случай, че банката майка фалира, очевидно не може да разчитате на защита на международна институция. Шесто, оптимизирайте си ежемесечните разходи. Купете си енергоспестяващи кружки, оплътнете си прозорците, изключете си почти ненужния вече фиксиран телефон, откажете се от някои от мобилните си телефони. Говорете по-малко по телефоните, минете на по-нисък интернет план, харчете по-малко вода. Този тип разходи консумират голяма част от месечния бюджет, но тъй като са много на брой малки сметки, хората ги подценяват. Не ги подценявайте. Ако намалите с 20-30% всички малки сметки, това е все едно да намалите с 20-30% една голяма сметка. Седмо, откажете се от някои не толкова важни разходи – ресторанти, цигари, алкохол, нови материални придобивки и други. Осмо, вземете мерки за увеличаване сигурността на жилището си, както и на личната си сигурност. Това е много важно, защото в ситуация на криза престъпността драстично се увеличава. Казано по-просто, подгответе се за затягане на коланите. Управляващите ще увъртат до последно, за да си изкарат успешни и да опазят властта си. Но кризата е неизбежна. България няма икономика, няма износ, не произвежда нищо. Тя само консумира, финансирайки се чрез заеми. Времето на сметката обаче настъпва. И никой управник няма да ви спаси. Ще се спасява всеки поединично. Така, както винаги е било. Българската интернет партия ви пожелава да прекарате добре и това, което ни предстои. Трудностите няма да са малки, но вярвам, че ще успеем да ги преодолеем заедно. Благодаря ви за вниманието.